красайте. Нека вие дечите, не знам. Май до магазина пора да не държат хора. Аз на гражданки, викам, да ги удре, половин да ги удре. Той не ги удре, ми ги очука там. Ние бяхме между Граждани, софиянци, такива, деца много да ги удре по много отворен, да? Да. Ти не си граждан, ти си полиселен. Еми, значи по-малко. Май в селото удари. Селото удари. Селото. Еде, не да червалява. Място. Öyle mi? Ne var bu kuş? Това как е, бе? Колко той се джаска долу, бе? Това е там човека. Това е за пиене. Снимай, аз така ще ми поговоря. Той скочне. Любе? Да. Тук ми баг. Ами надолу не знам. Но не се видя много така. Най-лорда. Ама не е интересно, че маската, от маската като гледам много бистро. Ама това да не ги. А пък като е има, то там се Какво да не реши? Така, дозерът е много хубава. Меден рудник! Хвана ли го?
Ева! Ева! Тя там! Това е любимия ми скок. Чакай малко. Не. Ако са през теб, сега те разтеглям. Да, бе. Това жата познае такъв дължина. Да. Към кой това? Що е? Много свежо влиза човек. Много къса ли? Къса ли била по-дълга? Слоната, човек, брутално. Здравейте! Мен кой? Хищник! Смешно днеска ми клипва такъв, ама кола му се обаждам. Той знае, че сме тук. Знам. Аз му казах. Барете се направим славен кой душа, бе. Не са въди. Сте. Чакай как скетна си. Мас скетна? Не тук сянка, човек. Ти са ли нашите? Не са нашите, ще са тяхни. Мила ги виж. Добре, снимай тук, снимай нас. Аз снимай с Николай, не е Николай. Стари българи. На здраве! Усмихни се на камерата. Ама с техния фото. Да. Колко минути остава? Извинявайте. Да, парикюзай се. Аз дам после като се върнем там, човек. Аз пък не пуша цигари от 5 години. Запомни една цигара, ще върна. Здравей, Йото. Натам ли сте? Нататък, да. Натам? Не там, дето и музиката още по-нататък. Имаш ли оранж? Имам май, да, или тя има всъщност. Шапката, защо днеска нищо не ми каза като навижа, бе? Къде е? Ами е там на огъня като бях. When you close your eyes and surrender to the sound of the music. Правильно так. Махну то шлем не го човек. Аз се после аз се завъртя между другото. Да, тук е доста брутално. Смайл.